просто академик Денков е млад премиер. И във всички случаи на никой премиер протестите не са му приятното нещо. Но с времето се научаваш, че само с диалог се решават проблеми. И аз бих искал да призова и двете страни, и правителството, и зърнопроизводителите да спрат с такива тежки квалификации за покани, защото Европейската комисия вчера взе решение, което и парламента взе, но взе и няколко теми, които да следи, свързани с Украина. Това именно дава възможност за диалог с нашите производители. Това именно. Че има възможности, това, което ги притеснява, включително ако трябва да се дотира една част, но в същото време да им напомня, че във времето, в който съм бил аз премиер, макар че от 2007 година започват дотациите, този бранш е получил над 30 милиарда лева дотации от Европейския съюз. Сиреч, когато си получил такива пари от Европейската комисия, не можеш да говориш, че събориш държавата, нали, и че си фалира. Тук е тяхната грешка. Грешката на Денков е в квалификация. И моя съвет към тях е да ги забравят лошите хвърлени думи, да седнат на масата, ще им помогнем. Но тук, за съжаление, имаме слаб земеделски министър. До този момент не съм видял икономически. Защото тук пък правителството е длъжно да помогне на този сектор с нови пазари. Ние във всяка държава почти имаме търговски представители, които имат заплати от държавата. Цялата верига на доставки да се проследи, да можем да увеличим износа за трети страни, през тези именно търговски аташета, които са там. Министрите да се развъртат, да помогнем да се изнесе жито, царевица, слънчоглед, да се помисли за тавани, които да не се надвишават. Да не говорим за сухото мляко, което при положение, че имаме такова производство на мляко в момента. Но това се решава на преговори на масата. В Министерски съвет. Не с трактори отвън. Не с изострене на отношение. Вие, ако си върнете вашите материали, аз имам поне 2-30 протеста. Млеко хвърляха, домати хвърляха. Сядаме, разбираме се, дотираме, помагаме. След това се прегръщаме. Ние сме правителство, казвам ние, защото когато си дигал ръка да гласуваш за това правителство, носи отговорност. И призовавам, особено земеделски и икономически министри, плюс премиера, да седнат, да решат въпросите, а парламента направи това, което направи вчера и Европейската комисия. Сиреч, отново правилно. И използвам още една случая да благодаря на колегите, на Кирил Петков, Христо Иванов, Атанасов, Сен Василев, Пеевски, че с цялото законодателство, което подготвяме, приехме вчера, Европейската комисия свали мониторинга за корупция за България. И Румъния, разбира се. Това отекна много добре в света. Това е много добре за България. Това е много добре за всички нас. 2019 свалихме за организираната престъпност. Така че да се стягат и да пазят границите. Това бих могъл да кажа. Понеже ретроградния Меркурий мина, ще кажете ли кандидата за кмет на София и на по-големите градове? Вие от София ли сте? Няма да кажа. Ако мисля, че сега ще репетирам, да се ограничиме тук с Варна и Добрич. Добре, ние ги за Варна. За Варна ще кмета Портних. За Добрич Краси тук ли е? Да, но той е тук. Ако някой извикайте да дойде и него да ви го представя. Така че това са тези два града. Защо? Защото толкова много се направи във Варна, толкова много се направи в Добрич. Добрич, каквото имаше като финансиране, се е финансирало от моето правителство. Така че каквото се е случило добре за добричани,
се е случило благодарение на нас. А София кога ще го кажа? Когато си поиска. В залата казахте, че сте имали лидер среща. Да. И другото, което казахте, че не сте доволни от вътрешния министър. Не, не съм. Вие не ми ставите думи в устата, как от граница. Да, и вътрешен министър трябва незабавно или да стъпи здраво на границата, ако трябва и с кадрови смени, но въпросът за Шенген без нулева толерантност на границата няма да стане.